Вижте, приятели, за каква джунгла става въпрос. Коприви, какво ли не, обаче аз набивам здраво напред, воден от желанието за трофеи. Там виждам един кефал, среден. Сега ще му подадем воблера. Стрелно са, един се отказа, малък, около педия. Ето там, приятели, два кефала играят. Ще се постара да им подам. Мнителни са, затова трябва да сме внимателни. Приятели, може да напишете в коментарите при вас дали е така. Когато в момента снимам с камера, тя ме е на главата, не мога да направя същия каст, който е без камера. Мисълта ми е, когато съм без камера, правя кастове до една педия, където искам да падне примамката, но с камера не е точно така. Имам някакви отклонения, когато е с камерата. Може да напишете дали при вас е така. Добре, приятели, продължаваме смело напред. Пожелайте ми наслука. Продължаваме по следващите участъци от реката и се надяваме да има
хубави обекти, трофейни, които да споделя с вас. До скоро, приятели! И ето, приятели, брутален удар. Брутален удар. Поредния. С цопването. Ей го, приятели. Брутален удар. Нормален кефал. Природа, птички, красота. Ето, той даже ще се откачи. Его воблерчето. Това е, приятели. Чудо и приказ. Продължаваме напред. Ако искате, подкрепете ни, абонирайте се, пишете коментари. Дали ви харесват видеята ни. Чуйте само за каква тишина и красота става въпрос. Продължаваме. Ето го, приятели. Ето го, приятели. Това чудовище. Вижте го. Това е супер чудовище. 10 минути борба. Много сериозен, приятели. Трофеен кефал, вижте го. 41-42 см е това нещо. Просто бруталия. Жалко, че точно удара не можах да заснемам, но виждате за какво става въпрос. Понеже тук е много трудно, много дълбоко, едва вървя по края. Пада ми батерията, само сменям батерията и продължаваме, приятели. Адреналина е 6+. До скоро!